Какво ти се позначи на този брифинг и какви проблеми бяха обсъдени? Първо поздравление за целия личен състав на авиобаза «График» на Артил, за командването на военно-въздушните сили, за усилената работа едновременно в няколко измерения. Поддържане на способности, придобиване на нови, охрана на въздушното пространство, гарантиране на безопасност на полетите в едни много тежки условия, на опасно малко летение. В същото време хората тук инвестират в бъдещето за една дълбока трансформация на авиобаза «Граф Игнатиево» към бъдещи изтребител, бъдещите бойни способности. Това е огромно натоварване за хората. Проблемите са сериозни, дълбоки са, искат неотложни и политически, и организационни мерки и подкрепа. Ами, да, тук има парадокс, въпреки че имаме политическа воля, въпреки че се инвестират вече сериозни средства в поддръжката на сега съществуващата техника, все още нямаме необходимото ниво на изправност на авиационната техника като количество. Това означава драстично малък нальот, по-малък от предишни години. Като цифри? Като цифри. Фактите са факти. Това е рефлектира върху бойните способности, готовността за дежурство и най-вече безопасност на полетите. Очаквам по-енергични мерки и от Министерството на отбраната, от командването на военно-въздушните сили, така че да се създадат необходимите условия за нормална, регулярна летателна дейност. Днес Конституционният съд допусна делото, което касае правомощията на президента, както и това дали той може да бъде отстранен. Какъв е вашия коментар и какви са вашите очаквания? Не коментирам решенията на Конституционния съд. Те са компетентният орган, който да се произнесе в това отношение. С голямо мнозинство взето това решение, 9 гласа от общо 12 съдии. Аз казах, там са компетентни хора и те решават. Зависи, разбира се, какви са и намеренията на прокуратурата. Аз оценявам високо активността на прокуратурата да се бори с корупцията, да се бори с битовата престъпност, но не трябва да забравяме, че резултати може да имаме тогава, особено по отношение на борбата с битовата престъпност. Тя не може да се води само с репресивната сила на държавата. Това означава да изкореняваме бедността. А това означава да се води борба с корупцията там, където има течове, където е нейната хранителна среда. Това е именно изпълнителната власт, където са всички големи обществени поръчки и там трябва да бъде насочено сериозно внимание. Какъв е коментара ви за коронавируса и обстановката в страната? Според мен, справянето с коронавируса изисква обединяването на усилията на всички институции и на обществото. Има създадена организация за наблюдение и за реакция. Националният оперативен щаб работи в постоянен режим, предприемат се действия от правителството. И най-голямата опасност в тази ситуация, това е според мен, да се поддадем на паниката и на страха. Трябва да слушаме повече в експертите, в техните препоръки, да следваме техните указания. Самодисциплината, самоконтрола, самосъзнанието са най-ефективното средство за справяне с този проблем. Но голямата заплаха също така е да не допуснем парализа на икономиката. И аз разчитам, че всички ръководства на фирми, на предприятия, съответно повишават своите санитарно-хигиенни изисквания, така че да се снижи риска и да не допуснем прекъсване в производствения процес. Редно е и правителството да обмисли мерки за подкрепа на тези сектори, които вече носят последствия. Транспорта, туризма, културата, спорта и да мислим за възможно по-бързото излизане и превеждане на държавата в едно нормално състояние. Охрана на въздушното пространство на Македония? Разбира се, това е много важна тема. Тя има своето политическо измерение. Тук сме в пълно единомислие и с Министерството на отбраната, Щаба на отбраната, командването на военно-въздушните сили. Това е наша важна и национална и съюзническа задача. Обсъдил съм вече много сериозно и с президентите, и с премиерите. И на Гърция, и на Република Северна Македония.
министъра на отбраната, щаба на отбраната водят своя диалог, включително и в Брюксел. Това е задача, която ние сме длъжни да изпълняваме. Това е наш национален дълг. Благодаря много. Възможно ли е да се повиши стратегическото значение на база граф Игнатиево в случай, че американците напуснат Инджили? Граф Игнатиево си има своето стратегическо значение от само себе си. Знаете, че тук се реализираха сериозни стратегически проекти по програмата NSIP на НАТО. Тук се провеждат ежегодно множество двустранни учения, летателни тренировки, водят се подготовки, които да повишават способностите ни като съюзници. Така че граф Игнатиево с Инжелик или без Инжелик си има своето стратегическо значение.